Здравейте на всички, които нагледат. Аз съм Чарик, сега с моят канал и днес играем в ktf.lbsg.net. Ще го напиша в описанието. И това е... Това трябва да е... Задара! Там има сървъри. Сега ще ви покажа. Ето това и този стинтито. Това е за тимовете. Това е. Това. Този го имам. Survival Game, Survival Mode. Това е хиляди. И ние играем в Capture the Flag. Тук има випове. Тук има за виповете. Тези сървъри са за виповете. Не знам как мога да стана вип. Да играя в тях, но не ме интересува. Сега ще ви прехвърля в играта. Добре, вече сме в... Ой, май fucking god! Ще ми дадеш ли поне меча? Мисля, че така се пише. Знаете ли аз какво правя винаги, когато почвам игра? Чупят тези айрон блокове. Не, тук не дава. Там някъде даваше. Не, аз не съм в точната игра. По-добре, ако не се да се гепи. Но как не бе? Ето много да те напуцам. Щях да те отрепя. Давам. Вярвам. Да видим как сме с броните. Тук така и така. Тук има нещо, което там. Един гащи. Каска няма. Но то ще се надявам да бе по-хубаво. Там видях един злото. Ето. Хайде, готови сме за битка. Това правим така. В принцип, моята първа работа е когато си... Не. Бобчето. И това... Нещастие. Аз искам да съм трети. Каква е тази игра? Няма ли някъде сини бе? Ще я оттрепа. Ама fucking. О, боже. Уч, бе, те са за мен. Тук може аз ще ми гепа тук. Тук може да се гепи. Ай, fucking god! Аз влязам тук. Той никой няма да притесня. Трябва. И бутушки само трябва тая. Бутушки. Така. Направя един меч. Аз ще не знам това. Господи! Не, тъж. И тук така са.
Откъде намерих тая рамечо? Къде са другите? Какво това е? Къде отида да се хвърли? Тук има чисто. Тоест, ще прави... Еля. Не, ще се... Трябва да се разселя. Може прави. Да, ти прави там, аз е тук. Стали? Аре, бастун! Аз не съм много добър строител. Хакериньо! Писи като си. Аз няма се хвърлям, аз няма правила. Не ви прави така. Ой! Но не изпадна. Да не бър... Ой, да сгуби. Ой! Дома затворе! Скач. Аз ти им скач. Аре, мой! Да не бързаш, какво ще кажеш? Да не те почна аз брадвата. Искам, защото мога да спане аз газ смечка. Остатък 14%, айде махни се да не отбавиш. Не искам да ти вземам нещата. Това е момиче! Това е фар нинджата! Да не бързаш, мой, какво ще кажеш? Не, това е било... Ай! Сега се затвора. Аре, мой, затвори ни. Клякай. Там отвъни му някой. Един влезе. Някой почнак. Чакам да ми се възстановят. Излизам. Хайде, мой! Чакай, айде, айде! Ево ми, искам да го напуцам много. Но, някакъв е недвижим. Ние ги спуцахме всичките. Ето го. Ой, тежко хакер. Аз нямам лък. Трябва да убия някой с лък. Ще вляза да взема флаг. Аз не знам точно какво да взема. Какво?
Тежко, тежко. Не се затвори. Аре, ела. Аз влизам спокойно. Ако някой вътре да знае, че аз влизам. Да, аз нямам хляб. Трябва да цъпна някой с хляб. Всякъде е затворено, нали? Не трябвам пържоли. Само това. Там някой се опитва да влезе. Айде, може. Чакам. Сам някой да не ме гътне, че ще ме. Там виждаме. Бидваш си! Ой! Какво? Бихме. Damn! Добре хора, надявам се клипчето да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се и до скоро. След малко ще правя още един клип, като ми се заради телефона. И както казах, до скоро. Лайк и до скоро.